Здравейте, драги зрители, аз съм Defal672 и с този клип го правя, за да ви кажа в кое съм най-добър. В снимането на клипове и анимациите. При вече 100 абоната почвам за страшните игри, survival игрите и за сега ще останат тези игри. На League of Legends все още не мога да снимам, защото компа ми не е силен баш. 5 раме, а той иска 7, за да ми забива. На Dino 2 не ще я купа скоро да играя. Robocraft ще снимам днеска. На The Forest ще снимам след една седмица. На CS също днеска и на Minecraft. Ще направя днеска 2 анимации. Който искам да направя да ми пише. С тези 2 програмки с камтазията се обработват. С това се заснимат. И в това. И после добавяте каквито искате ефекти. Както аз съм направил на League of Legends. Този съм го направил малко дълъг, ама не можех баш да го направя много добре. Направих го с Cinema 4D. На League of Legends и на Minecraft се правят. На CS, ако искате да направите с Bleeding. Тя е най-добра за CS. За другите програми, други игри да правите с нея не стават. Cinema 4 инч и на CS не става много добре. Това от мене, виждане.